Тази сутрин целунали камъните, железата, тук сигурно имаш предвид железата, дървата, идолите ти, иди лопоклонници, помоли им се. Така, сега, ако искаш, ще ти покажа как стават нещата, за да се научите. Ето сега ще ти покажа. Така, идваш тук до молитвения кът, защото е редно всеки един да си има молитвен кът в дома си. И заставам пред иконките. Това е нашия Господ Исус Христос. Нали, тук нито обожествявам камъните, железата, дървото и тем подобни работи. Това е нашата Богородица. Това са личности, които са живяли. Следователно има и право да ги изобразяваме. И така, след като застанеш пред нашия Господ Исус Христос, тук се взимаш един православен молитвеник и отваряш на една хубава молитва. Ето аз избрах тази молитвичка. Ще ти я прочета, за да видиш колко е хубава. И фактически молитвата е беседа с нашия Господ Исус Христос. И започваш. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Владико Христе Боже, който с Твоите страдания изцери страстите ми и с Твоите рани излекува раните ми, издигни към Тебе мой ум, който е обърнат към земята, и ме дигни от гибелната пропаст, защото нямам покаяние, нямам умиление, нямам и утешителни сълзи, които издигат чедата към тяхното наследство. Помрачих ума си в житейски страсти и не мога да гледам към Тебе. Но, Владико Господи Исусе Христе, съкровище на благата, дарувай ми всецяло покаяние и любвеобилно сърце, за да Те търся и намеря. Дарувай ми Твоята благодат и обнови в мене чертите на Твоя образ. Аз Те оставих, Ти не ме оставяй. Излез и ме потърси, изведи ме на Твоето пасище, причисли ме към овците на Твоето избрано стадо и ме отхрани с Твоите божествени таинства, заради молитвите на Твоята пречиста майка и на всички светии. Амин. По молитвите на всички светии, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Ето така ние се молим православните. Сега, ако имаш желание, можете да ни покажеш как се молят протестантите.